Включваме се директно на живо Пловдив, Барселона с Сребрин Влатларов, фенът на биткоин и човекът, който днес ще ни каже най-новото в света на биткоините, защото идваш, Сребрин, директно от Майами! Идвах, вече съм в Барселона. Добре дошъл в Европа! Благодаря, да. Че ме нямаше няколко месеца. Сега всички много се вълнуват какво се случва, защото знаеш, Тръмп има много такива грандиозни планове за Америка, стават интересни трансформации и хората се чудят, включително дори бабите от блока тук питат, казват, викни го това момче да каже какво да правим, защото вика да решаваме депозитите, къде ще ги слагаме. Знаеш, че в България хората имат много сериозни депозити в банките. М, Мисля, че има около 10 милиарда депозити в българските банки. 100 И милиарда. 100 милиарда. 100 милиарда, ако не се лъжа, затова са толкова ниски лихвите по ипотечните кредити. И всъщност, и тук възниква въпроса каква част те трябва да си сложат в биткоини. Така че разкажи ни сега какво се случва на този фон в световен план и по принцип. Леле, какъв въпрос. Много сериозен, да. Но аз знам, че ти проучваш, Да, ти не просто проучваш еднократно, а ти си следиш какво се случва. За разлика от на средностатистическите хора като нас, където си гледаме там професията и от време на време се включваме. да. На мен буквално си ми е хоби да чета геополитика и променящия се световен финансов ред, Да, да, което се случва as we speak, нали? да. А, Какво се случва? Ами, Тръмп Какво се общо случва? взето дърпа чергата на света, на стария финансов ред, с глобализация, с менеджирана свободна търговия. Тя никога не е истински свободна, Така, но образно казано, нали, а, от Втората световна война се градеше свят на взаимообвързаност. Един произвежда а, найлони, друг произвежда обувки, където най-добре може да специализира, да се постига най-добра цена. И така света стана ужасно обвързан, нали, от което всички печелим. Нали. Очевидно, китайците, като са по-добри в нещо, в електропроизводство, в производство на автомобили или каквато и да е продукция, цената на тия неща е по-достъпна за всички на тая планета. Обвързани от Global Supply Chains, глобални вериги за доставки. Обаче, доларовата империя може би са провидяли края. Края на този период като че ли се пукна 2008 година, когато беше първият залп и така. американците напечатаха ударно 750 милиарда долара тогава, Еха. с които да спасат банковата система. Защото нещо тогава се пропука в начин, по който функционира глобалната финансова система. И Така. те, спасяйки себе си, дадоха инфлация на целия свят. Аха. Началото на инфлационните процеси. Тя инфлация винаги е имало, обаче такава една менежирана инфлация. 3, 4, 5% и всички султани, както ги наричам държавите, знаят това правило. Някои с по-голяма степен инфлират, други с по-ниска, като винаги долара е с по-ниската степен, защото той е глобалната финансова Да. система. Долар е в основата на този финансов ред, който живеем от Втората световна война насам. Той е царя. Той е царя. Да, те имат голяма инфлация на валутата си, но не се усеща по-домашному при тях, защото долара пътува по целия свят и е необходим за трети страни. Ага. Така реално целият свят финансира Съединените щати като империя. Да. На тях им е отредено да бъдат консуматор, най-голям подобен пазар в света, където всеки каквото произвежда, натам да се го насочва. Ага. На американците те предлагат, как се нарича, основния леер, базовия леер, върху който се базира надграждането на финансовата ни система. Нали, долар, след това евро, след това са всеки по-малки валути. Да. И това се щупи 2008 година. Тогава руснаците и китайците им казаха, че не ги... Вероятно европейците, но по-тихо, че това не им харесва и че така не е честно. Нали, те спасявайки себе си, всички трябва да издадат по-висока инфлация. Да. И забележи 2008 година се появява и биткоин. Да.
Нали? Според мен няма нищо случайно. Не е случайно тази работа. Някъде, ако не се лъжа, края на септември ли беше? 2009, на 3-4 януари, ако не се лъжа, 2009 година. Но Ага. самия white paper, как се нарича на български white paper, нещо като а, описанието какво представлява технологията, се появява есента на 2008 година. Ага. Света гръмва също там някъде. Финансовия. Не е случайно Нали, това. и по мои такива ни убеждения от всичко, което съм прочел, аз съм прочел и слушал хиляди часове на тая тема. Да, Струва ми се, че братите американци съдят за технологията. Те се подхвърлили на света е да припознае. да. Не на сила, защото на сила няма да стане. Трябва ние сами да я приемем, да я припознаем като альтернатива Доброволно. на фиатната система. Сегашните валути, които ползваме, са фиатни валути. А дали не са го създали те, за да си запазят богатите хора, да се запазят собствените пари? В смисъл да имат убежище, къде да си... Те не са богатите хора. Те са дълбоките институции на А, империята, дълбоките... които дълбоката държава, която трябва да мисли в периоди от десетилетия напред Да, какви стъпки да предприеме, да, за да може тази империя да просъществува да, като контрол над света. Защото виждаш едно решение на Тръмп как влияе на целия свят, на стоковите борси, на... да. Очевидно, като кикнат, всички хващат пневмония. Това е факт. Да, и вчера мисля, че беше показателно, като, е, като Тръмп обяви, че ще вдигне още повече тарифните мита на китайците. Да, до какво ще доведе това всичкото? Това икономически погледнато? Какво означава? Само да ти метна какво искам да Да. кажа. Значи, както си падаха стоковите борси, говоря с трилиони загуби, в рамките на 3 дни 10-11% спад в Съединените щати. Доста повече на другите стокови борси. Сега 10-11% е нещо, което се случва веднъж на години. Мисля, Вау. че като степен на спад се е случило 5 пъти. Последните 30-40 години в Съединените щати това нещо. Вау. Толкова необичайно, такова необичайно събитие. Сигма ивент се нарича. Сигма 1, Сигма 2, като графиките показват, че има измеримост на такива събития само до 6-та степен. И това, което се случи последните няколко дни, удари точно 6-та степен. Тоест, не сме предвиждали по-голям финансов катаклизъм. Нали, това се случи по времето на COVID, 2008 година, 87 година и така не ги помня другите И моменти. сега. И сега се И случва. сега, нали. И въпреки това, да, биткоин, той, но пак да се върна, защо да споменавам това. Да. Значи, както си падаха в стоковите борси, излезе някаква новина, че Тръмп ще паузира тарифните ограничения за 90 дни. В този момент за 30 минути а, кумулативната стойност на американските борси се вдигна с 2 трилиона. За Е, 30 минути. Стойността на всички финансови, на всичките акции в Съединените щати е 50 трилиона. супер. Ако не се лъжа, 50 трилиона. А за минути да има такива движения, малко сме като ауткоин. Да. Някой така се изрази, че конвенционалните финансови пазари се превърнали в ауткоини на хора в костюми. Уолл Стрит. Че не е сериозно. И Не, сериозно. когато Белият дом каза, че това не е вярно с паузирането, пропадна пак. Пак. Това ти показва, че целият свят се движи от едни ботове, от едни алгоритми, от компютри. Да. Малко са такива като мене, дето ръчно взимат решение да купат, защото аз купувам в момента. А, нали, малко продавам, предимно купувам. Да. Голяма част, 90 и не знам колко процента от всичко, което се случва като транзакции, е компютри срещу компютри. Като, Вау. като те само четат ключови думи от Twitter, от Facebook, от социалните мрежи. Следят определени
създава определени, как се казват, медии или хора вече, които са значими за пазарите. Какво ще кажат? Какво ще каже Федералния резерв, там, Да. управителя, Тръмп, Белия дом. И заради една дума, пазарите могат да се движат с някакви абсурдни проценти нагоре-надолу. Тоест, правилно разбирам, че ти казваш, че все едно компютрите са заложени някакви алгоритми, които взимат решения да купуват, да не купуват, да Точно. продават. Само на база сантимента от думите, Вау. които те четат. Нали? Да. Затова X, Twitter е супер значим, защото той е глобалният, той е като глобалната, как да го пише X, глобалната чат група на света. Всички там нещо споделят. И понеже не е като Фейсбук закрито, Така. ти можеш да четеш всеки един, който споделя съдържание, той е глобален ехо чембър, където се дискутират всичките световни проблеми на човечеството ни. Той Илон ли го държи в момента? Елон Той. го държи, купи го Елон. срещу 42-3 милиарда долара. Оу. А той го купи, защото го намираше за супер значимо, за да остане някакво място за свободна дискусия. Да. Не цензурирана толкова, за да може да Да има къде да изпускаме споделяме. парата. Да, А, да има... да се формира някакво мнение, като на селския Мегдан. Събираме се, дискутираме Да. и търсим решение на проблемите си. Това е X. За Екс. мен е наистина най-свободната голяма социална мрежа в света, защото аз самия ползвам много. И там спокойно мога да споменавам думи, които са забранени по Фейсбуци, по Инстаграми, по къде, нали? Не те грози такава опасност от цензура. И, и се чувствам много по-свободен. Като няма нужда да се олицетворяваш, може Така. да си доста анонимен. Обвързването там е на база съдържанието, което хората споделят. Аха. Аз те харесвам заради това, което споделяш, мислиш, нали, и така формирам а, кои да следвам. Докато Да. нали, Фейсбук е свързан с кой познаваш, Инстаграм кой по-най, Да. TikTok кой по-смешен, докато X е абсолютно най-значимата мрежа за човечеството, където да формираме мнението си. Що годе, независимо от всички цензурирани медии. Телевизии, радиа, каквото сетиш. Друго всичко е силно контролирано и цензурирано. Тоест, тия хора, които имат пари, вече са достатъчно спокойни да се доверят на компютрите да им управляват парите. Така ли разбирам? Ма Да. той е така от десетилетия. А, А, десетилетия, още, да кажем от поне едно 10 години, голяма част от търговията с акции, аха. включая при биткоин, всичко, което е форма на актив, нали, се движи от компютърни алгоритми. Тоест, доказано е, че компютъра бърка по-малко или взима по-правилни решения или... Взима по-неемоционално решенията, нали? Да, това е правилно, че не в емоции. Може да търгува денонощно през много по-малки движения на пазара нагоре-надолу. Мгм. Нали, аз сами имам бот, така да се израза, Така. който търгува крипто. И А там до... всеки си залага негова стратегия какво иска да чете от световния информационен обмен. По какъв начин го разбира като ключова дума примерно, ако Мгм. идва от Тръмп или от Аха. някаква федерална институция. Всеки Аха. сам си залага логиката. И Аха. почва едно такова Да. борба между всички тези идеи на хиляди хора, които са създали такива алгоритми. Тоест, и обикновените хора имат някакъв достъп до тия компютърни системи, да Няма. влезнат. Те Нямат. нямат. В смисъл, те могат да си купуват достъп. Обикновено човек не може да се бори с такова нещо. Той може само да участва, Да вкара играйки своето. по-дългосрочно. Аха. Не Да. може да играеш в рамките на милисекунди да взимаш решения, нагоре или надолу. И не, аз имах преди друго. Можеш ли да дадеш, има ли фирма или организация, която работи с тия машинки и ти да й довериш някакви пари, те да ти ги управляват? То е така. Повечето капитали, които се инвестират от пенсионни фондове, застрахователи, Аха. а, семейни офиси на богати хора, всичките форми такива
на институции за управление на капитали, те ползват професионални инструменти. Често тези инструменти включват и някакъв достъп до различни алгоритми. Да. Може да кажеш, я инвестирай в общото движение на пазара от S&P 500. Така. 500-те най-големи компании на американския фондов пазар. Не те интересува кое как се казва, просто искаш да се движиш с пазара. Да. Такива неща може да се купува като ритейл, като крайен клиент, ти имаш достъп и можеш да купуваш акции в такива индекси, Разбрах. на които работата им е да следват Да. движението на дадени пазари. На златото, на петрола, на определени региони географски или на определени сектори от економиката, технологични и така нататък. Да. Така че всичко е ужасно компютъризирано, затова и волатилността е толкова по-голяма в кратки периоди от време. Защото компютрите, те си говорят, те четат и комуникират ежемилисекундно. Да. И една дума на Тръмп, ако преди 20 години се разпръскваше през телевизията и радиото Да. по всички в период от някакви дни, сега благодарение на социалните медии, интернет, сателитна комуникация става за минути. Тоест вече Може да никой, стигне до никой не телефона на чака, всеки. да, никой не чака да го кажат по телевизията, да го обяват по мрежите. Компютъра го засича в тая система X или някъде другаде. От много места четат, да. Так и взима решение. Преди да се събудил, вече той е направил. Не само. Сега всички, не знам колко имаха телефони в света. 4-5 милиарда души. Вероятно и повече. Има, Дали- те и в Африка вече имат даже. Въпреки, че нямат пари, имат телефони. Телефон всеки има, защото те са много достъпни. Има телефони смарт телефони по 50 евро. Да, имат. И с всичките тия обвързаности на апликации за моментално известяване, Да. разпръскването на информация е с скоростта на светлината, образно казано. До, Нещата се разбират до, преди да са се случили даже, както казаше баба ми. много мълниеносно. Така много хора могат да вземат доста по-бързо решение дали е инвестиционно или как да реагират. Да. Нали, това ще има своите последствия по някакъв начин. Добре е за биткоин, разбира се, като аз го виждам като най-голямата альтернатива Така? на цели заобикалящ ни свят от видими и невидими опасности. Да, Нищо друго не виждам, което да е толкова като хедж, нещо, което ме застрахова от всякакви други рискове. на фона на тия движения, които се задават в пространството, все едно биткоин е, можем да кажем, като някакво убежище за това да не само да запази стойността на парите си, а да процъфтява. За мен лично да. Така? Нали, то пак има големи движения. Да, От върха си януари ли беше 108-109 хиляди долара. да, В момента сме на 80 хиляди долара, ако не се лъжа. да. Нали, почти 30% надолу, нагоре-надолу. Да, ма 80 хиляди долара спрямо 50 хиляди долара Преди преди, година. преди М, година. Много сериозно движение. Точно така. Имам Тоест, предвид, че волатилността си е висока, да, зависи какъв период човек гледа. зависи периода. А малкият човек, каквито сме ние, Да. трябва да играе на тези пазари по-дългосрочно. Купуваш и държиш Купуваш и здраво. държиш. Да, без да се подаваш. Пазарите винаги тестват твоята психика. Да, Нали, ако купиш скъпо и тръгне надолу и ти се подадеш, леле идва края, да продам по някаква загуба, но да не си изгуба парите, така. точно тогава ти пият кръвта. Те знаят. И компютрите го засичат и те. Да, така, той има има такъв измерим сантимент на пазарите. Fear фактор. Нали? Мгм. А, Да, степен на страх ли, как се превежда? да, Fear фактор буквално. да. Даже има сайтове, които го показват. Специално при биткоин е доста лесно забележим. Вау. Може да напишеш Fear Factor в Google и ще ти покаже в скалата от 0 до 100 къде сме в момента. На база, той чете много параметри, нали? Колко са тези, които са продали, а, купили са скъпи койни и са почнали да ги продават на загуба. Това може да бъде измерено. Това говори за доста хора, които се подават на М. финансови, на страха.
Когато пазара расте, фиер фактора намаля. Всички се чувстват по-оптимистично, че са забогатели. Да. Когато Има пазарите много, падат рязко, нали? има много емоция в тая работа, особено като все пак за много хора си остава а, така малко неясна цялата идея. Хм. Но всъщност ние това, което наблюдаваме в дългосрочен план, е този растеж, който върви нагоре. А защо не ясно казваш? Аз ми е интересно твоята гледна точка. Неясно, защото скоро гледах едно интервю по мрежите. М. Една жена с микрофон излизаше по улицата и питаше хората какво знаете за биткоин. Не знам кой го беше организирал. И гледаше интелигентни хора, така добре облечени, добре изглеждащи, държащи се и казват, не, това е нещо ужасно, това е спекулация, това е измислено, трябва да се вярва само на хартиените пари. И всъщност жената с това интервю някакси много добре демонстрира, че хората имат някакви вярвания, зад които си ги държат здраво. Мгм. И всъщност не е толкова лесно такава една идея като биткоин да влезне масово в главите на хората, какво представлява точно. И затова казвам, че е неясно, защото примерно ако погледна и възрастните хора, които да кажем ми са доверили на мен да им Добре. инвестирам парите, те не разбират каква е идеята за това нещо. Те Вярват казват, в твой авторитет, твоето да, лидерство. той разбира, изглежда повече, там учи нещо, чете, дай да му доверим едни пари да ги сложи. Но С... факта, че има толкова пари в депозити в М. банките, и ние знаем, че в банките тия пари просто угасват Вярват. всеки изминат ден. А, Покупателните места. да, и не са си решили хората да насочат немалко пари към биткоини всъщност, означава, че те все още не осмислят дълбоката идея на това нещо. И всъщност аз затова, защото ние колко много предавания направихме. Предавания, говорим. Обаче човек като има едно вярване, вярването е много страшно нещо. Вярванията може да са за добро, може и да са за лошо, но като цяло, като се ограничиш М. и ти не можеш да видиш това, което ти казваше от едно време, откакто се познаваме. Възможността може да е точно пред очите ти, само, че ти като си сложил кепенците, ти не се протягаш да я вземеш. И после викаш, светът е лош, няма пари, хората обеднявали, случвало се това. Той Но ти се променя. Да. просто не виждаш възможността, която е пред очите ти и да я грабнеш. Мгм. И затова казвам, че много е интересно, че мисълта на хората не се променя толкова бързо. Всъщност, Той като колкото... култура. Той е операционна система на етнос, на народ, на територия. Да, Това е софтуера, нещо, което е силно впито в територия и трудно се променя. софтуера То се трудно се вгражда, променя. нали? И всъщност въпросът ми е, защото наистина, когато стават промени, особено сега, когато стават промени, Тръмп, всъщност каква му е, как да кажа, от икономическа гледна Дали? точка, каква му е стратегията да дигне така мита, Запали света. такси, каква му е идеята всъщност, според тебе, икономически? Защото той разбира от пари, определено. Особено с Разбира. тия консултанти до него, където са. Да, те са, между другото, този екипа от хора около него е много висок калибър този път. Да, Като за държавна администрация, защото обикновено държавите не привличат най-качествените хора да работят за нея, като да, абстракция, защото смятам, че всеки я намира за да. тиранин, малко или повече. Особено нашата държава. Много държави е така, нали? Държавата се изопачава като бухалка, като възможност да забогатееш на гърба на всички останали. Нали? Средство за репресия срещу по-слабите. Да, не са много Малко за- президентите, които викат големите умове да ги консултират. Да не са То, наблюдават то не е това. благодарна работа. То не е благодарна работа. Да, Ти си в устата и в очите на хората и всеки те плюе, обвинява, нали? Мисля, че е интересно да четеш за себе си в интернет да, всякакви безумици, когато си публична личност. да, Нали, доста е нелицеприятно и в момента Ела Мъс това го усеща доста болезнено. И да, по, по стойността на неговата компания, която пропада от многото протести, които са според мен спонсорирани, организирани изкуствено. да, И това, че го превръщат в този враг едва ли не на обществото, което не е вярно. Той просто разкрива
безкрайните машинации, корупции, а, безхаберно харчене на държавен ресурс. Само го разкрива, изсветлява. Да. Опитва се да го спре и затова иска да го оттеглят от публичното пространство, защото казват, грозят ме много опасности. Застрашават ми живота, само защото искам да спра безобразията през бюджета. Нали? Показва нещата такива, каквито са. Да, и това е от камбанерията на сегашната все още значима финансова империя. Да. Камо ли какво става в по-малките държави? Като нашата, където безхаберието, грабежите, според мен са много по-нахални и с много по-ниска степен на контрол от публиката, от нас като хора. Правят каквото си искат, чуват с всякакви скандали за не знам с какви стотици милиони изчезнали, нито арестувани, нито нещо, просто ами да. Ами да, ама ние го плащаме. С инфлация, с повече данъци, по-малко свободи като цяло, повече репресия ежедневна. Сега се върна на тарифите на Тръмп. Да. Само може да гадаем. Тук всичко е въпрос на теория, как се казва, game theory. От каква гледна точка или информация изхожда кръга от хора около Тръмп, които го карат да вземе тези решения. Защото той не ги взима само синдикално. Да. Той е екип от хора, които го съветват. Кое предполага, че е най-доброто като следваща стъпка за империята? Да. Защото ние всички играем един много сложен 5D шах. И в живота си, и в работата си, и нали, волно или неволно, със всяко действие произвеждаме дадени ответни реакции. Защо Америка е склонна да разруши сегашния свят на взаимообвързаност, който облагодетелства много империята? Да. Това е Сега интересно. аз мога да споделя моята теория. Нали, от това, което съм прочел, анализирал. Да, това е твоя теория. Не обвързваме никой с нея, но ще е интересно да я споделиш. Да, тя пак идва от парчета, от всякакви хора, които съм прочел, какво те провиждат в Да. политиката на американците. Да. Една от причините американците продават все по-трудно американски дълг. Когато, когато образно казано държавата работи на дефицити, харчи повече отколкото получава, това са дефицити, включая и Така. България. Така. Това се финансира с заеми, образно казано, издавайки облигации. Това е най-големият пазар в света. Междудържавни облигации. Не знам какъв беше мащаба му, но говорим за над 100 трилиона. 100 трилиона. Мгм. Държавни облигации всички. И по този начин държавите се взаимообвързват дори. Една купува дълга на друга, тя пък издава дълг, който ще купат трети страни. Всички дължат пари на всички. Навързани са. Навързани с като свински черва. Да. До към 2008 година американците можеха да издават безпроблемно дълг и се купуваше без никакъв проблем с непрекъснато спадащи лихви. Когато има спадащи лихви по облигации, означава, че counterparty, как се наричат, ответните страни ти вярват, че няма да Мгм. им обесцениш дълга, Мгм. защото ти имаш суверенното право да печаташ пари. Да. Представи си, аз мога да печатам сребрин коин и ти да Така. купиш моите койни. Но ти трябва да вярваш, понеже аз съм позиция да напечатам още от тях, че няма да напечатам безразборно много, за да ти открадна реално ти открадна покупателната сила на това, което си купил от мене. Защото ти го купуваш като надежда за други блага в бъдещето. Да. Ти не купуваш абстракцията. Ти купуваш това, което тя представлява като покупателна сила. Което ти обещава тая абстракция. Точно така. То е просто механизъм за обещание на блага в бъдещ период от време. Да. Това са парите. Да могат да пътуват през време и пространство. А, и когато падат лихвите, това е огромен макроиндикатор, че другите ти вярват, че ти управляваш добре икономиката си и защитаваш, образно казано, интереса им. Няма да ги ограбиш. Да. И така се измерва кредитния риск на държавите, наблюдавайки
един от факторите, но един от големите фактори е процента на лихвата по техните държавни облигации. Да. Това е като Това означава коефициент на доверие, все едно на... коефициент на доверие и също така и възнаграждение от издателя да му се довериш, да му купиш дълга, да го финансира за това, че е на минус, Така, да се разплати за сегашните си нужди, а той да ти обещае, че в бъдещ период ще можеш да купиш отново блага от мене, че даже и лихва ще ти дам като възнаграждение за това, че ти си се лишил, вместо ти да похарчиш парите си за себе си, ти купуваш моят дълг. да. Защото аз вместо да купувам дълга, можеше да си купа по-хубави маратонки, да Да, отида на екскурзия и така ако, нататък. това ако трябва да го обясниш, все едно не между държави, а между хора, все едно представляваме ти и аз, как изглежда все едно, по-простичко казано, ти да кажем, Аз ти ти те... давам заем от 20 лева Така, и ти обещавам дори и 2 лева лихва за период от една година да ми се така, довериш, защото винаги има риск. Мога да почина, да нямам да, възможност да си ги върна. да, И аз ти казвам, добре, 10% лихва покрива ли шанса или вероятността да почина, да, за да ми се довериш, да се покрият тези много трудни за обхващане рискове. така. Рисковете са много. Една държава може да влезе във война, може да има земетресения, може да напечата много пари безразборно, политици, изобщо да се срутат там. Тоест ти ми даваш на мен заем, аз го взимам, Да, и аз те възнаграждавам дори с лихва, защото само даването на заем без никакъв интерес има го в мюсюлманския свят, но в общия случай трябва да има някакъв поне малък интерес за тебе, за да се полза. лишиш от това да харчиш парите си сега за себе си. Защото Мгм. ти, вместо себе си да облагодетелстваш с тези пари, ти ми ги даваш на мене. Да, Защо да го направиш? Ако не сме най-близки приятели или нещо си обвързани. да. И всъщност това все едно се случва и между Това държавите се по случва между държавите, точно така. Между компании, нали? И това е цялата банкова система така е базирана в света. На тези най-висок рейтинг облигации. Но в случая погледнато между държавите, не Америка дава заем на другите, а другите дават на Америка заем. Така ли Точно е? така. Точно така. Т.е. Америка постоянно взима все едно заеми по този начин. Тя О, напечатва облигации и очаква други да ги изкупуват. Дали частен сектор или държавен сектор. Държавен сектор, какво може да разбрах. представлява? То не е държавен, то е квази. Може да принуди банките да го изкупуват. Както е в България. И много държави имат такива Да, изкуствени регулации. Издават се облигации да. и банките го изкупуват. Защото той е, образно казано, най-сигурният финансов актив. Защото е обезпечен със силата на държавата да те обложи. Да ти Разбрах. даде Тоест, пари. те дават този заем, те облигации, но те им обещават, че ще има такава лихва и ще се случи по определен начин Да, връщане. и обикновено е обезпечен във вярата в държавата, че тя е репресор, тя е тиранин, Да, ще вдигне данъци, лихви, не лихви, всяка форма на иземване, за да се разплати с така наречените bond holders, разбрах. държачи на облигации. Разбрах. А това реално случва ли се? Разплаща ли се всъщност реално? Да, нон-стоп. Да. Нон-стоп. В И момента затова се счита, че облигациите са един от най-сигурните точно форми, така. форми на Най-ликвиден. най-ликвиден. Изключително ликвиден и когато има риск при другите финансови пазари, обикновено големите пари се насочват към облигации. Мгм. Да се складират парите си там, че да им носят някаква доходност, но това движение на огромни капитали към облигациите намаля лихвите Ага, на новоиздаваните акции. да. Понеже там е обратна корелация. Колкото е по-голям интерес към тях, толкова са по-низки лихвите. Очевидно повече желаящи има за да ти купуват дълга. Да. Колкото повече разпродават твоите облигации, толкова повече лихвите растат. И като трябва да издадеш нови облигации, винаги се гледа, образно казано, последно постигнатата лихва. И никоя държава няма интерес от високи лихви, защото трябва да изплаща по-голям процент от бюджета си само за лихви. И сега забележи какво стана вчера. Така. Китайците продаваха 50 милиарда облигации американски. Продадаха ги. Продадоха. Защо обаче? Значи, това е един много такъв 6D шах, който се играе в момента в света. На пренареждане на Така. световния ред. Американците имат интерес от по-низки лихви, за да издадат нови облигации за трилиони долари. Така. Понеже те очакват и тази година да бъдат на
2 трилиона на минус. 2 трилиона. Сериозна сума е това. А федералният бюджет Трилион е много дълго число, само да кажем. Това безумно. е много дълго 2000, число. 2000 милиарда. 2000 милиарда. Това е Да. много сериозна сума. Но трябва да се гледа като процент от бюджета, с който преразпределя правителството. Мисля, че те харчат 6 трилиона, мога да бъркам. И от тях 2 трилиона трябва да са под формата на нови заеми да се издадат. Вау. 30% не им те харчат с 30% повече, отколкото събират. Мгм. Ние като по-малка държава харчим много по-малко, защото не можем да позволим да печатаме такива пари. Ако го направим, ще има много по-бързо инфлация вътрешна в икономиката ни. Да, Но долар е особена валута. да. Само те могат да позволят да печатат много и новонапечатаните пари да не ги удрят тях директно, Аха. а удрят целия свят. И така се разпръсква инфлацията и затова американците имат привилегирована позиция в целия свят. Никой друг няма такава позиция. Отчасти европейците, нали, но не съвсем. И какво стана с Китай? Китай знае, че американците се борят да създадат предпоставки за страх на финансовите пазари, защото когато падат от всичките тия новини, че ще правят това, онова и ще прецакват всичките глобални вериги на доставки, капиталът търси убежище. И къде е това най-голямо убежище? Това са облигациите. Американски облигации обикновено. Защо го правят? Те са готови да рискуват да паднат стоковите борси с, образно казано, 10 трилиона, сколкото паднаха за 3 дни, 10 трилиона, за да паднат лихвите с такава степен и скорост, че когато издадат нови облигации, обещаните лихви да спестат на бюджета 1 трилион в период от 10 години. Защото когато се издават облигации, са да речем в период от 10 години. Да, за дълго време. Да. И той има един купон, нарича се купон. Това е лихвата. Така? Когато издават нови такива облигации, този купон, той е супер динамичен. Той се движи от свободния пазар. Те могат да го контролират до някъде. Да. Но ако китайците продават много, този купон расте. Защото те са готови да продават дори, образно казвам, не на загуба, но на все по-ниска цена техните облигации, което вдига лихвата. Аха. Тоест, Реално, лихвата не е фиксирана не, някаква, тя се движи не, също. тя е фиксирана. При облигациите всъщност Е имаш, фиксирана. имаш единици, които купуваш. 100 единици Така? и обещанието да се дадат още 5 единици. А, Тези 105 единици, ако ги държиш до матуритет, до периода на изтичането им, ти ще си ги получиш, ако не фалира държавата. Нали? Разбрах. Със сигурност. Обаче забележи, това, което се движи на свободния пазар, вторичен пазар, е тези 100 единици. Те се движат като акции, нагоре-надолу, нагоре-надолу. Могат да струват и 50 единици, могат да струват 150 единици. А ако всички искат да се отърват от тези облигации, аз ще ги дам за 50 единици. Но са ми обещали 105 единици. Значи, ако ти вярваш, че аз продам на далавера, ти ще го купиш и аз ще получа, образно казано, повече за парите, които съм дал. Дал съм 50 единици, ще получа 105 единици след 10 години. И оттам идва и доходността. По този начин се измерва. Колкото са по-ефтини тези единици на облигацията, на базата, толкова по-висока доходността. Мгм. Обратна корелация има. По-ниската цена на облигациите води до по-висока доходност. И какво правят китайците? Китайците продават все по-ефтино облигации американски. Някой други го купува. Американски банки, суверенни фондове, богати семейства, някой си. Защото казва, добре, не очакваме да фалират. Обаче пък лихвата, която ще получим, ако сега и купим от китайците, ще бъде 5%. Нас ни устроива, защото смятаме, че инфлацията няма да бъде повече от 5% следващите 10 години. Да. Всичко е въпрос на доверие. Колко смяташ, че ще се обесценяват тези пари през годините? И китайците нарочно продават по-ефтино облигациите, за да принудат купона или доходността на американските облигации да нараства. Американците искат по-низки лихви. Китайците казват не толкова бързо. Ние държим 800 милиарда облигации. Може да манипулираме пазара за известен период от време, вместо да се движат лихвите надолу, да тръгнат нагоре. Което е
ужас за американците, защото като издадат новите облигации, в момента харчат 1,2 трилиона за лихви само на година. Аха. На тях всеки 1% ръст в облигациите им струваше, да кажем, 100 милиарда. Разбираш ли за тях колко е критично процент да спестят нагоре или надолу? И само трябва да месажират Да. общественото мнение, че Америка се движи в правилната посока. Да намали дефицитите, да не печата както преди, да оптимизира бюджета си. Да не Да. са такива spend as there's no tomorrow, харченето като за последно. Оттам идват високите лихви, защото парите се обесценяват с по-голяма скорост и никой не им вярва. Но това води до задъна на улица, това води до хиперинфлации. А хиперинфлация на световна валута исторически не се е случвало. Но този път няма такъв случай. Понеже всички имат нужда от нея. Тя не е като национална валута, Мгм. която е ограничена в рамките на Турция, на България. За да хиперинфлира света, целият свят трябва да се сгромоляса. Това се случва по време на войни и според мен това са обикновено режисирани войни за рестарт на света на финансовия свят. Кога сме ударили края на експеримента, към който момент се е движил света. Тоест на Та китайците. нещо такова се случва с Америка. Тя е, според мен, пред задънена улица. Не иска да ми купуват облигациите, от което лихвите ви седат високи. Това пък струва много на бюджет. Мгм. Но това означава, че те трябва да печатат пари. Ако няма друг, който да ги купува. Мгм. И сега се опитват да телеграфират на света, че вижте, беше каквото беше, 50 години така работи света, обаче ние нямаме избор. Трябва да пренаредим картите на сегашния свят. Не може да работим с постоянни дефицити и на търговски дефицити, не само на такива на бюджетни. Защото Америка е с отрицателни салда търговски, образно казано, всяка една държава. Нали, те търгуват с всички, но обикновено другите продават повече на тях, отколкото те към тях. Мгм. Това е добре, докато имаш силна валута, която другите желаят. Но когато виждаш, че му идва края, и според мен точно те това го виждат с долара, ако не преобърнат процесите да балансират салдата си, тази валута се движи към хиперинфлация. Обаче хиперинфлация на световната валута означава най-вероятно световна война. Нали? Световен погром. Представи си нашата българска валута в световен мащаб, 97 година. Не може да се търгува тогава, защото никой не знае колко да поиска. То просто парите не са добър и нали, когато имаш висока инфлация, търговията не работи. Не. Няма стабилност, няма доверие. Всеки се крие в заешка дупка. Води до погром, до обществата се провалят. Нали, както стана с Втората световна война. Нацизма защо дойде на власт? Заради хиперинфлацията 20-те години в Германия. Толкова голяма хиперинфлация до към 29-та година, че Хитлер идва с обещанието да помете стария ред, стария строй и да създаде нови условия за економиката. Като знак на отчаяние се минава в другата крайност Точно така. война. Тоест да прием ли, че все едно с тия действия те искат да превентират най-вероятно такава развръзка. Глобален конфликт. Ние се движим към такъв процес по много неща, които чета и умозаключавам. Не съм сигурен, че го избегнем, но поне ще бъде регионализирано, образно казано. Конфликт ще има. Не всеки ще бъде доволен от това как се променя света и на къде се дърпа чергата. Както виждаш, американците пак казват приоритетно, ами да, прецакахме ви и азиаци, и руснаци, и европейци дори, ама пак искаме да изградим нов финансов ред, при който Америка да е отгоре. Да. Европейците в момента страдаме от това, което се случва. Нали, конфликта в Русия, Украина, който е свързан с проблемите, проистичащи от долара. Мгм. Американците ни дърпат чалтера реално. Те взривиха Nord Stream 2, нали, тази тръба, която свързваше газово Русия и Германия.
Всички знаят, че американците го направиха, никой не смее да ги посочи. Защото те знаят, че това е образно казано по-малкото зло. Да, унищожаваме ви икономиките в момента, но искате ли пък да дойде конфликта пряко пред вратите ви? Това е Да. другата алтернатива. Затова ние ще ви спъхнем гумата, ще подплашим капитала на Европа и на други континенти, за да бяга към Америка като по-силното убежище, по, по-голямото убежище за финансови активи. И това се случва в последните години. Техните акции растат яко нагоре, Европа стагнира. Реално ние обедняваме. Защото има много рисковите фактори на цяла Европа само нарастват. Шанса конфликта да дойде още по-близо до вратите ни. Както виждаш, Америка дава назад, иска да спре конфликта, европейците не искат да го спират. Това е странно. Много странно. Защо? Какво знаят? Би трябвало европейците да са най-настрани да казват, трябва да го спрем този конфликт, защото пречи на индустрията. Скъпа енергетика, трябва да купуваме газ от американците в момента, защото Да. руснаците не работим. Нямаме сметка от този конфликт. Нямаме, обаче за мен американската империя го подклажда, тя го финансира, тя го създаде. Образно казвам, хвърли огъня в барут, в огнения, как се казва, Да. хвърли огъня в, избяга ми в момента Барута метафорично. в огъня. Да, и спасяйте се. И Добре. полека-лека даже се отдръпва от Европа, казва, при вас е все по-опасно. Ето, искаме да се оттеглят от НАТО, американците, сами да се финансираме с нашите си данъци. А, То е факт, че НАТО е най-вече Америка. То най-много е тя. Европа си е. Америка е най-големия спонсор на НАТО, Да, най-големият спонсор. обаче той е съюз, в който правилата така са написани, че ние трябва да купуваме предимно американско оръжие, което е на баснословни цени и то е форма на рекет. Да. Империята казва, да, така е съюза, ние ще го финансираме, за да звучи приятно за предаробите ви, че ние сме спонсора, но ние ви принуждаваме през вашите данъци, които събирате от вашите роби, да купувате нашите много скъпи оръжия. Като форма, буквално като мафия. Или ще ми плащаш, или ще те подпаля. Или ще те ограбя. Нещо, нали, като Да. мутринските режими. Но на много по-високо ниво. Да. А тия закони, където ги приемат Тръмп, те на американците добре ли ще се отразят или зле? Като няма да могат да внасят вино или виното от Франция ще стане много скъпо. Те няма проблем, защото имат альтернативи на виното. Те могат да произвеждат сами виното. Тоест те си направили сметката, че Те няма си... да Да. пострада американеца чак толкова. Сега, американска трябва да гледаш, те са много макропараметри. Когато се взимат такива решения, всеки ще го заболи до някаква степен, но кой ще го заболи повече? Кой ще се наведе първи на масата за преговори? А американците изхождат от позиция на държава с нисък процент на износ. Те изнасят, образно казано, 10% от БВП-то им представлява износ на стоки и услуги. Малко. Да. Европа изнася 50%. Да. Европа е много по-зависима от това да има голям пазар да праща колите си, машини, храни, нещо си. Да. Тоест, много работни места зависят от това да сме полезни на други, което не е лошо, нали? Но когато този друг ти спре пазара, аз трябва да си пренареда икономиката. На Мгм. кой да продам? Има ли друг голям пазар, който може да поеме моят производствен капацитет, цената на моите продукти? Може ли Африка да измести Америка? Не. Продуктите на Германия? Не може. Не може. Мерцедеси не могат да купува Африка. Точно така. Нали, Мерцедес няма да намали така цената си, че да станат достъпни за африканците. Няма какво да им предложат в замяна. И американците много добре това го знаят. Те са най-големия консуматор на планетата. Сега Европа като общ пазар е по-голям консуматор. Затова Европейски съюз е създаден. Точно като противовес на доларовата империя. Да опитва заедно да преговаряме с други големи кръгове. Американците, азиатците, латиносите. И това Тръмп го каза вчера, между другото, някъде прочетох във видео. Казва, вие Европейски съюз го създадохте, за да ни попречите, за да се опънете на нашата империя. Няма друга причина. И това е факт. И както и еврото е създадено да се опъне на долара, ЕС помага да се обединим за общи решения, да казваме, искаш да продадеш на Европа, не на България, не на Германия, на Европа. И аз си отвори пазара на мляко, пазара на коли, пазара на еди какво си. И по този начин Европа си
си създава нейните октопод, си пуска пипалата Да. за по-изгоден достъп до пазара не знам, на биволско в Австралия. Нещо си. Също правят американците. И сега те като дърпат чалтера на това нещо и казват, ние сега ще ограничим достъпа до нашия пазар, но същевременно ние произвеждаме сами коли. Да, няма да са немски, ще са шевролети, ще са фордове, Тесли, Тесли. Същевременно имаме много енергия. Ние сме самостоятелно и независими от всеки един друг енергийно производител на света. което е факт. Европа не. Европа е по-зависима от това да вкарва енергия. Газ, петрол, все още от други източници. Тя на нея не изстигат собствените ресурси. Америка е самодостатъчна. Тя може да си Самодостатъчно. позволи да затвори себе си, да се херметизира и да каже, ами ай сега оправите се, пренастройте се. Може ли да реагираш в рамките на година-две? Не можеш. Трябва ти 5-10 години поне. Как се пренастроива економика? Трудно. От производство към консуматорство или нещо си. Какво друго силно за Америка? Тя е отдалечена географски, дори военно. Нали? Няма как да нападнат, дори да поискат, ако дет се казва, предпоставките за война са все по-големи. Обаче, дори да стане голям катаклизъм, Тя е ами те са изолирана. защитени от два океана. Да. И докато дойдеш, аз ще знам, че идваш. Аз ще се подготвя. Така че това също е част от стратегията им. Имат технология. Имат Имат много технология. информация. Те са Имат... империя, те, нали, затова са... Аз тук въпросът ми е, то е малко такъв разсъждение само, но гледайки изкуствения интелект как се развива, гледайки Елън Мъск какви ги измисля постоянно, не ти ли идва на акъла, че може би да са открили вече или да са на път да открият някаква революционна технология, било то батерии, било то нещо AI, което да ги кара да се чувстват много спокойни в Да, бъдещето и всъщност да е нещо, което те вече знаят, другите не знаят. точно така. Да, да. Защото аз, когато се разхождах в тия силиконови долини там, силициеви, а, много така сериозно впечатление правеше общите бази между Google и NASA, строго забранено, никой Ага. не може да прехвърля тук. И очевидно, че тия бази там, те развиват технология. Те измислят той изкуствен интелект надали е измислен сега, той може би сега е пуснат в света, Мгм. но те го пускат, нали, но в Ние крайна виждаме сметка, че някаква малка част да се порадваме, но аз се замислям чисто така, като обикновен човек, щом обикновеният човек има достъп до такива сериозни изкуствени интелекти, мгм, безплатно дори, мгм. то би трябвало уния там високо информирани бази вече да са измислили следваща технология, за да са подали на нас простосмъртните тая технология. Те вече може би имат следващо ниво. Той Елън Мъск не може би е генерирал някакви идеи вече и се чувстват спокойни. Те си казват, окей, ние имаме технология, която може от Слънцето да зарежда някакви графенови батерии, да кажем, не Да, литиумни. така е. И тия графенови батерии да са супер бързо да се зареждат, супер дълго да издържат и вече да го имат това като ресурс и да ги кара да се чувстват спокойни. Те даже го казаха, как се нарича, а, министър ли, как се казва, не ги наричат министри, един от кабинет, кабинет, м, Сенатори или какви са Тръмп, там? как се наричат хората, които са представители на министерство, образно казано, на департаменти. Хауърд Луцник ли се казва? Нямам Той е идея. той е на търговията. Той помага за вземането на решение какво да правят с тарифите именно, защото те са за търговията. Да, На кой колко да сложат, как да го накажат буквално. да. Той казва, добре, да, сега ще поразрушим веригите за доставки. Целта ни е да създадем предпоставки да се върнат в Америка. Обаче Америка е с висока цена на труда, високи регулации, които изкуствено спъват много неща. Високи данъци. Да, по-високи данъци. Не непременно, между другото, спрямо Китай. Но той казва, при тази роботизация, която имаме и AI, на нас ни трябват много по-малко хора, за да произвеждаме всичките тия тринклец, всичките тия буклучета, които купуват от други край на света. Защо да се движат тия химикалки по 10-20 хиляди километра Да. и да се продават за по $1 и hollowing out е израза на английски, да изяжда вътрешността на Съединените щати.
От глобализацията печелят, образно казано, в Съединените щати двата бряга, изтока и запада. Те затова са и най-сините елементи там, най-демократично ориентирани. Те са за глобализация, за еди какво си. Обаче тази глобализация много попречи на тая по-реднешка общност, на, фарма, хората, които занимават с земеделие, Да. индустриалната база Детройт. Те 3% нямат от работа. населението. Да, 3% от населението изхранват останалите 97%. и има едно такова обезсърчаване на все по-голям процент от населението, че нямат работа и живеят на подаяние. Кой иска да живее на подаяние? Да. То просто не е готино, нали, чисто морално. Империята може да си позволи да ги храни. Имат си такива програми, Snap програм се казват, дето им дават едни карти, с които да си купуват храни. Като нямате работа, поне живейте, съществувайте, не се пречките много на големите дела, поне империята имат пипала да не гладувате. Но е деморализиращо Но малко. деморализиращо и не случайно процента и степента на другиране, как да кажа, на деградация в Америка може би е най-напреднал. Да. Той е свързан именно с тази глобализация, която обесърчи и взе възможността на много хора да се препитават. Да. Не всички могат да бъдат програмисти, маркетолози, някакви такива адвокати, медицински Да. персонал. Има си хора, които просто, както и при този глобализиран свят, не може да даде много повече от това да отиде на полето или да... Да. Village people. Хилбилис, нали, образно казано, хилбилис. Да. Те се чувстват добре в опаковката си, с Да. малкото, не с малкото, това е от наша гледна точка на елитарно мислещи, но техният инпут е по-елементарен, но това ги облагородява, това ги фулфилва, нали, дава им смисъл. Да. И то просто няма какво да правят тия хора. И оттам идват всичките тия безброй градски проблеми в Съединените щати. Ти сам си виждал за каква деградация става въпрос по градовете им. Да, особено в Калифорния, в Сан-Франциско се вижда много добре. Да. Нали? То е степен, дето такова нещо го няма никъде в света. Да. Аз не съм го виждал в третия свят дори. Там няма, защото трябва да се трудиш по някакъв Там начин. работят. В третия свят ни ги оставят да се депресират, А. защото им дават работа много. Обаче, когато си голямата империя, част от хората просто не могат да се нагодат към абстракциите, които трябва да извършват. Да са програмисти, Да. да са нали, по-адекватни за този различен свят. И И ти Америка реши. дърпа шалтера с високите тарифи и казва, върнете производството в Съединените щати, ако не искате да плащате тарифи за Да. достъп до този най-голям пазар. Да. Но ще се върнете като производство по смарт начин. Да. Голяма автоматизация. Вече има технологиите. Мисля, че попадна ми едно видео на завод в Китай, който произвежда кейсове за телефони. Примерно по 1 милион, по 1 милион такива на месец. С 5 души персонал. Тотална автоматизация. Няма как да се пребори с такова нещо. То цената му винаги ще е много ниска. Всеки друг, който не автоматизира, е обречен. Така че това искат да телеграфират на света, вдигат яко тарифните бариери. Искаме да върнете част от производството, за да може поне нещо да дадем обратно на нашите хора. Ясно, че не може да върнете всичко и то е невъзможно. Затова и Тръмп ударно така наказва света и казва, елате на масата за преговори да се разберем какво ще ни дадете. Като бизнес да се разбере. Обратно, като бизнес. И той това се хвали последните седмици. Apple ще инвестира 500 милиарда долара. Huawei, Huawei, извинявай, как се нарича? Huawei. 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 Всички тези компании, азиатски и европейски дори, се хвърлят да обещават колко милиарди ще дадат на Аризона, на Канзас, на Мисури, на Мисисипи, там, Да. за да получат привилегирован достъп до този най-голям пазар. Защото никой друг пазар в света все още не е толкова консуматорски ориентиран. Тоест искаш да кажеш, че те ще произвеждат не в Китай, ами ще произвеждат в Америка, Точно. за да могат да си продават вътре в Америка, да избегнат тия мита и такси. Дай да вероятно ще получат по-низки. Буквално той индивидуално ще решава на кой колко. Почват едни такива преговори на дребно. На дребно.
Виетнам, какво ще ни дадете? Няма вече Световна търговска организация, през която са синхронизирани. Да, Продаваш метал, ти си на 10%, ти си на 20%, в еди какво съотношение на база да, графски някакви тъпоти. Всеки от позицията на сила задава задава просто казва какво иска. да, Но това създава много мистръст. За първи път Канада и Европейски съюз казаха, че за първи път не се чувстват приятели на Америка. Те никога не са били приятел. В смисъл, то приятели в тия взаимоотношения няма, има интереси, но сега го официализират, че вече съвсем не са приятели и че Канада не разчита скоро да станат приятели отново. А Канада е най-близката приятелска държава на Съединените щати. Те зависят не знам, огромен процент от икономиката не зависи от това да изнасят на американците. И Америка им казва, fuck off. да, А ако те са склонни да кажат такова нещо на Канада, най-близък партньор, защо го правят? Какво се промени в света? Какво се щупи? Че те са в неизбежност, според мен. да, И това е края на доларовата империя, по начин по който работи в момента. Те не могат да продължат на дефицити постоянни, защото няма кой да им финансира облигациите. Няма желащи да купуват. Единствен вариант остава инфлация. Нон-стоп инфлация. А, печатницата ще се завърти. Те пак няма да има избор по някое време след няколко месеца и тогава ще виж как ще отскочи биткоина, златото и акциите. И е рязко нагоре. Но в момента сме в един такъв период на тепиха. Всеки извади осабята, ще те наръга, пази се. Кой първи ще успее да наръга другия, да го заболи повече. И аз от моето светоусещане на къде се движи света, така, американците об, а, прегръщат криптореволюцията. Ама открито. Тръмп казва, аз съм яко за биткоин, това е следващото голямо нещо, спираме репресията срещу криптокомпаниите, каквато имаше с предишната администрация и отваряме се яко за бизнес. Искаме всичко, което е свързано с крипто, най-голямо, първо да дойде в Америка. да, Иначе ще те накажем. Е така като мутра ти казват. Или идваш при нас, или с бухалката ще те ударим. да, Което е добре. Какво виждат те обаче? Според мен, те като създатели на крипто, виждат в криптото възможност да се, да се прехвърли огромно старо богатство от долари, евра, имоти и облигации към биткоини. Но това прехвърляне преминава през една много, много, много тясна иглено ухо. Предполага се, че има активи за около 1000 трилиона в света, между 900 и 1000 трилиона. Това са активите като имоти, облигации, да, акции и там каквото друго. А биткоин няма 2 трилиона. Значи, богатството не се губи, то се видоизменя. Когато американците кажат официално, че прегръщат крипто, те дават зелена светлина на това старо богатство от 900 трилиона да се видоизмени в криптобогатство. Но то, за да се видоизмени от 900 трилиона да премине към биткоин, тук е значение кой притежава най-много биткоини като процент. Ясно, че е дистрибутирано. Според мен американците притежават доста, като компании, като хора, лица. И те са преценили, че ако бутнат света към крипто като новото богатство и богатството там нарасна от 2 трилиона на 200 трилиона, което е 100 пъти движение, но то няма да стане бавно. То ще бъде много волатайл, много тези държачи на сегашните криптоактиви, ако поскъпне 100 пъти, те имат 100 пъти повече пари, нали така? да, Като другото се обесценява. Прецакваш тези, които имат старото богатство и облагодетелстваш с тези държачи на новото богатство. И така тези държачи на новото богатство са в изгодна позиция да купат активите на тия с старите блага. да, Имотите, акциите на обесценение, на много по-ниска покупателна сила на това старо богатство. И имот в центъра на Лондон няма да струва вече колкото 100 богатите. да, 100 Ферарита ще струва 30 Ферарита. Разбираш ли, всичко е релативно, как се измерва богатство. Криптото ще е в най-силна позиция следващите 10-20 години, като поемащо бягството от старите активи, който го притежава да изкупува активите на другите на безценица.
Една къща преди 10 години, ако е струва 1000 биткоина, сега струва 10 биткоина, след 10 години ще струва половин биткоин. Половин биткоин. Тоест непрекъснато се обесценяват нещата, измерени през крипто. И точно това според мен е империята американската създава като предпоставки. Разрушава стария свят, създава огромно недоверие помежду ни, кара ни да се чудим на къде да се насочим, къде да се запазим. Къде ще е най-безопасният пристан на капитала ни. Защото при една война имотите не те пазят. Те се обесценяват. Кеша също в рамките на тази държава е опасно да го държиш. Коя е тая форма на богатство, която може да оцелее в дигиталната ера, където всичко се записва за винаги, нищо не се изтрива, каквото е биткоина. Тоест имаш силно доверие, че каквото запишем в биткоин, то ще остане там следващите 100 години, в дигиталната му форма. И никой Да. може да го промени. Имаш доверие. Факт, че имаш вече доверие на това нещо. Има технологично доверие, че не може да бъде променено, не може да бъде конфискувано, М. не може да бъде така изтрито. Той е там. Той е като един вирус, който съществува, докато има интернет. И според мен американците го знаят много добре. Интернета ще става все просмукващ. Елън Мъск, защо му позволява да изгради тази световна мрежа? Нали, като ушким частна компания. Това не може да стане без покровителството на държавата. Те му На, казват, на окей империята. сме, създай пипалата за планетарен контрол. Да. Защото нашия контрол вече става без значение какво мисли Франция. Нашите сателити нон-стоп отгоре разпръскват информационен обмен. Да. Въпрос на време да пустим интернета дори безплатно субсидиран, да си вързне към нашата компания, американската ни компания, която чете цялото това нали, движение информационно. Така че Елон Мъск върши бая чудеси за федералните, но изглежда като частна компания, защото изглежда по-лицеприятно. Да не е държавата, защото на държавата всеки гледа като на тиранин. Да. Щом е държавата, нещо лошо. И то е така. Частника е подведен от печалбата, от възможността да бъде по-богат или нещо си. По-мотивиран да свърши работа качествено. Докато държавата, тя може да те принуди да ползваш услуга, харесваш или не харесваш. Да. Тя може Въпросът да... е, въпросът ми е, извинявай, тук кабела падна. Въпросът ми е, тези биткоини, голямата част от тях, те в крайна сметка са в ръцете на, не на частни хора, а в ръцете на корпорации, институции. Аз чух, че, да кажем, Apple са закупили немалко количество биткоини. Мгм. Този, мисля, че Майкъл, Майкъл Сейвър, Майкъл, полумилион. Майкъл, той разказа, че Apple, той първ всъщност като компания е купил най-голямо количество. Все повече ще купуват Да, но след компании. това примера са го последвали Apple, Tesla, т.е. където са имали свободен капитал, са сложили доста пари в биткоини. Мгм. И всъщност и други компании имат биткоини. Да, защото кеш е като стопяващ се сладолет. Ако държиш кеш, имаш melting ice cube е израза буквално. Да, Не знаеш с каква степен ще се... Той се стопява сладоледа, просто не знаеш с каква скорост ще се стопи. да, Малко или повече се топи. И твое зоре, как да запазиш покупателната сила на този кеш. да. И те го знаят това. Те го знаят и Всички затова го купуват. знаят. Всъщност Всички с голям капитал го знаят. всички с голям капитал в света го знаят. Мгм. И тук шансът е, че това обаче е такава технология, че дава и на най-обикновения човек, и на бабата и дядото и внучето да се включат и те да вземат нещичко в това нещо. Да се Това е възползва от уникално. тази... Да, и да се възползва от тази трансформация в световния финансов ред, преминавайки от, образно казано, държавни валути към световна валута, каквато е биткоин, защото тя не принадлежи на никой. Той е като софтуер, който е в интернет. Да, Докато играеш по неговите правила, ти транзактираш върху биткоин мрежата. Ако назрее голям конфликт, световен, регионализиран или някакъв си, капитала търси убежище. Къде трябва да отиде, за да преживее този трус, да, този катаклизъм, погром, който ни чака? да. Имам чувство, че американците са окей да предизвикат пак да се сборичкаме, защото така ще подкладат всякакви форми на капитали и богатство да търсят ново убежище. И аз не виждам нищо по-безопасно от биткоин, където можеш да складираш
форма на богатство, която да пътува през граници по всякакъв начин и където да отидеш, докато ти управляваш паролите си, на тебе ти принадлежи това богатство. И Да, всички те препознават. Където да отидеш, ти имаш форма на кеш, да. само ти си с позицията да го движиш и това ти дава възможността да живееш добре веднага. Е, Навсякъде по света. Това е изключително на биткоин. То е форма на злато, но няма Преносимо. физическа, няма физическа функция, нали? Просто трябва да повярваш, че не е нужно да има физическа функция, за да има стойност. Те това трябва да разберат много хора, Ами, че не е нужно да да, го пипнеш, око да види, ръка да пипне, дето казват. Ами няма го, не може да го пипнеш, но е стойност. Той да, даже, Майкъл го нарича, той не го нарича валута, той го нарича, не го нарича currency, ми направо го нарича а, property го нарича. property, точно така. Property. Тежаваш процент от ограничен обем, ограничен обем земя. Да, Все едно да имаш процент от Манхатън остров да, или от центъра на София. да. Нещо такова е и биткоин, като обещание. Не е обещание, то е факт, че ние вече го припознаваме като цивилизация да търгуваме посредством него, че то фасилитира търговията. Да. И толкова не беше така, нямаше да е интересно, нали? Хем фасилитира търговия, хем пази стойността на парите ти във времето. И То пространството отново. Това е много важно. 16 години не е малко време за една такава валута в днешно време, която е оцеляла и Да. просперира, да е вече да буди по-голямо доверие в, дори в тия, които най-много не вярват. А тези азиатците няма ли те да си купят известно количество, даже доста от тях? Те Те не го ли искат, усещат те това нещо? искат. Обаче, знаеш колко ограничения има? В един Китай ти не може да изведеш над 50 хиляди долара на година от Китай. Да. Трябва с фактури, с къв си, що си. И така е с повечето държави, които са по-несвободни финансово. Те не позволяват капитала да ми изтича, защото искат да си богат в рамките на тяхната държава, за да те контролират. Да. Ако не слушаш и не папаш, нали? А самата държава няма ли да си купи тя биткоин? Аз това си интересно ми е. Те самите Да, самата държава да си вземе такова нещо. Такава това се случва непрекъснато. Нали? Мисля, че четох наскоро Дубай са изкупили някакви активи вече. Пакистан вчера обявиха, че а, създателя на Binance, CZ, така. съкратено, ще бъде техният главен съветник за криптополитиките им. Не е лошо. Не е лошо. Пакистанската държава с 200 милиона паплач. Всяка една държава ще се състезава за тези малко оставащи, свободно търгуващи се биткоини. Да, Изобщо търгуващи се. да. За да се появят другите биткоини, трябва да се дига цената, за да удовлетвори интереса на всичките тия хора и корпорации, които са ги купили по-рано, да кажат, добре, поскъпна 1, 2, 5, 100 пъти. Прехвърлям ги към следващия, който иска да ги притежава. Държавите могат да позволят да ти платят много по-висока цена. Говорят и в милиони долари на биткоин, Да. защото държавите, образно казано, нямат, нямат, няма да умрат утре. А Не. хората имат ограничен период на съществуване. Те трябва да преценят, ако държавите те правят богат, за да те потикнат да продадеш биткоините си, но имаш 20 години на живот, какво Да, ти правим? ще искаш да ги изхарчиш, нещо да ги направиш. Да, ти някъде ги връщаш в икономиката. На коя Да, държава вече имаш малко по-голяма свобода, защото са да, дигитални, нали? Но държавите могат да почакат, да видят, че са в безизходица и трябва щат неща да изкупуват, за да подкрепят техните си национални валути, когато не вярва никой друг в нито в злато, нито в имотите им, нито в каквото и да било. да, Или в хората. Просто, че най-голямата абстракция е нова, върху която се базира света, ще е криптобогатството. И американците го телеграфират от няколко месеца, че това натам отиват. Създадоха Executive Order, как се нарича на български, не знам. да, Такова декрет ли е, да. с който инструктират федералното правителство да създаде закони, регулации и всякакви такива,
за стратегически криптоактив. Както има такъв за петрол, който им дава възможността по време на глобален конфликт те да са независими от всички за 30 дни. Да. Нали, ако до сега си купувал нещо от Япония, ти трябва да имаш процент от това нещо в резерв. Ако Япония утре се разсърди, и какво правим? Та нещо така е с петрола, с определени енергийни и други ресурси. Американците искат да направят нещо същото с криптоактиви. Те го припознават като стратегически важно за трупане за натам, на където отива света, че им трябват. Колкото се може повече. Нали, говорят да купат 1 милион биткоина, толкова свободни няма на пазара. Няма Отдавна. напредък. Тоест, Единственият начин да се появят е цената да се вдигне. много. Разбираш ли? И за това аз така го виждам. Държавите ще ни обогатеят нас, плебеите, но ни дават срок на годност. Хубаво. Имаш 20 години срок на годност. След това отиваш в Да. земята да те ядат червеите. Да. Така че така че те ни правят богати през коя форма обаче? Те ни казват, ето ти долари, ето ти евра, но те са по-токсични. Да. Ако приемеш тази сделка на дявола, дръж тези обесценяващи се пари, твой си проблем е какво ще ги правиш. Ще Ще ги тръгне. задеш ли, ще ги изпиеш ли, ще ги... Нали? Твой Да. си проблема. На нас ни трябва твоите биткоини. Готови сме да ти дадем всяка стойност. Ние можем да напечатаме. За нас няма проблем. Към този момент, когато аз това го виждам, това предстои да се случи, те ще се дадат вероятно доста данъци. Да ни обложат, когато забогатеем толкова неимоверно. Все пак като ти продадат един биткоин ти го продадеш на 1 милион. Долара, Това да. си го купил на 10 хиляди, да кажем. Или на 10 долара, нали? Или да, това е вече съвсем, нали? Тогава има логика да ти вземат и голям данък, все едно това нещо, да кажат, Да, че те ще кажат, ти спечели от лотарията. да, Ама това е, тази лотария си е държал 15-20 години. да, Нали? факт. Той е процес на... Ти представяш ли колко вяра и разбиране трябва да имаш за света, за да устоиш толкова дълъг период от време? Процента сигурно е много малък световно на хората, които са и удържали това. 0,00 някакво. Няма и смисъл ти да удържиш, защото трябва да си живееш Да, живота, нали? Продавай, чувствай се добре, възползвай се от да, неимоверното ти дадено да, облагодетелстване или забогатяване. Тези, които могат да издържат дългосрочно, това са да. институции, това са държави, Да. нали, неща, които нямат крайен период на действие. Те имат То има ли някаква статистика години. такава, която показва, че все едно в колко процента от биткоините са в ръцете на частни хора и колко са на институции? Няма такава Трудно е, но проследимост. мога да се обзаложа, че процента, който ще държат институции, ще нараства само. Да. Защото много лесно могат да ни подкупат. Ети 1 милион долари, ти какво ще направиш? Кой ще удържи на 1 милион долара? Какво да правиш? Айде, на тебе ти даме, живей си живота, екскурзии, нали, живей си плебейщината. Следващите 20 години харчи. Да, обаче ние институциите имаме нужда от това, защото върху него се базират цивилизационните ни взаимоотношения вече. На нищо друго не вярваме. Да. И няма лошо. А, затова към този момент, когато това ще се случи, то се случва, нали, Да. както хора забогатяват от биткоин сериозно, трябва да се научиш как да живееш, как да намериш удовлетворение, без да имаш проблеми с насъщния. Ти просто ще трябва да търсиш удовлетворение по един по-креативен начин. Не да правиш пари. Това е абсолютно безпредметно вече. Да. Та игра, те се вика, ударил си джакпота, 100 милиона си получил. Край. И това ще се случи с много хора в крипто, между другото. Ще се случи с много хора, а тези, които си мислят, че са изпуснали момента, нека сега да кажем, че всъщност това, което казваш в момента, означава, че дори те не са изпуснали момента. Не, Тоест, аз го дори виждам. кажи го по-ясно, за да е ясно на всички, че а, е, Целият финансов свят се променя и преминава към повече криптобазирани взаимоотношения. Едно 50 пъти трябва да нарасне биткоин следващите 20 години. а, така че а, бабите могат да подарат на внуците си, вместо да им купуват разни неща, могат да им вкарат
някаква сума в биткоини и тия внуци един ден ще се окажат много... Истинска спестовна книга, а не като тъпотиите ДСК и злато дори не е интересно. Да, Като тия 50 пъти, както ги виждам аз, нарастване до 100 трилиона, то ще е един много волатилен процес, ясно е. Но при всички положения, от... аз имам разбирането за света и убеждението, че само с биткоин ще имаш изпреварващо, нарастваща покупателна сила. Всичко друго трябва да се догонвате. С златото дори. Ето, аз примерно съм купил злато 2013 година на $1000. Сега е $3000. За 12 години нараснало 300%. Въпросът е дали света е... Дали тези 300% компенсират всичко, което е поскъпнало около заобикалящия ме свят. Имотите, храната. И ако почне да измерваш тия неща, се окаже, че златото едва се е задържало с обесценяването на парите ни. Т.е. с инфлацията. Реалната инфлация. Не тази, която ни лъжат. да, Ако кашкавал е бил 2 лева преди 12 години, сега е 6 лева и златото е поскъпнало със същата степен, аз съм окей. Мога да си продам златото и да си купя същия обем кашкавал. да, Но ако света е поскъпнал дори повече, реално златото дори не те е опазило от инфлацията. да. А защо се получава това, че обявяват едни инфлации в пространството, а реално това, което ние виждаме, Манипулация. явно е съвсем друго е? Еми, лъжа, измама, нали? Трябва да... Никоя държава няма интерес ти да изпреварваш, да инвестираш по начин, по който да се пазиш от печатницата. Те искат, те първи като напечатат парите, да изземват от икономиката, да централизират взаимоотношенията ни. Защото когато те първи печатат пари, казват, имаме нови грантове, ще раздаваме нови милиони за това и за това. Политиците взимат важните решения в икономиката по този начин. Не ти и аз. Като се ценообразуваме кой колко заслужава. Това ценообразуване, то се базира на твоя персепшн, на твоето разбиране, какво ти дава тази сума пари в момента като покупателна сила. Обаче политиците отгоре с черпака казват, чакай малко, твоя персепшн, той не се базира на информацията, която ние имаме, колко ще напечатаме в бъдеще. Те могат да ти го вземат, да те ограбят, но те не искат да знаят с каква скорост ще те ограбят, за да не бързаш да се защитиш. Затова винаги масажинг, как се казват, менежират expectation, нали, менежират разбирането ни за сколко се обесценяват парите ни. За да не се плашим. Ако всеки знае, че реално инфлацията е 10%, а те ни казват 3%, ти се опитваш да се предпазиш с обесценка на парите си за 3%. Купуваш това и викаш поскъпно 5%, дай съм на далавера с 2%. Ма, реално те сте ограбили с 5%. Инфлацията е 10, а не е 3%. Да, До 5. не е реално това, което... Нон-стоп ни лъжат, абсолютно преднамерено, за да може държавата първа да изкупува, да преразпределя пешките в икономиката. И то не е само в България, това е по принцип, Целият свят. световна. Целият свят. Това е на Абсолютно. световна лъжа, всъщност. Точно така. Затова, като имаш биткоин, аз това виждам. Само с биткоин не могат да ни лъжат. С злато дори могат да ни лъжат. Злато не се знае какви технологии ще се появят. Може да намерим злато по нов начин, от рафинирането на водата. Да, Знаеш, че във водата има, не знам какъв процент беше микрочастици злато. Ако имаме технологията да го обработваме да. за Може. тези микроелементи, може да извлечем злато като метал от вода, от водата дори. Да, Просто нямаме технологията. Така че златото също е подложено на технологична деструкция, на технологична деструкция, да го кажем. Колкото сме по-съвършени като технологии, толкова по-лесно произвеждаме отдадено нещо. да. Това, което каза Илон Мъск и другите разказват, че ни предстоят следващите, може би не 5 години даже, 5 е много. Той каза, са последните 5 нормални години в човечеството, в което живеем, имайки предвид изкуствения интелект. Мгм. Тоест, имайки предвид това, което той предстои да... Ние виждаме, че всеки месец той се подобрява. Мгм. Ние го усещаме по всичко, което пускат. И Да, сега може да го ползваш в ежедневието си за разни та вече става много добър. обства. Преди обмисляше, сега вече доста бързо ги решава нещата. И все едно той е изкуствен интелект, тая технология
която е, може би, другото велико откритие на света. А, Тя, влизайки така мощно, тя няма ли да разтърси този дигитален свят по някакъв начин или не Не, е не, проблем? не, не разтърсва дигиталния свят, разтърсва офлайн света преди всичко. Мгм. Той дигитален свят, той позволява на AI да съществува и да се дистрибутира, нали, до всички ни, по телефони, по не знам си какво. Той Да. даже Той се... повишава Да, коефициента ни на полезно действие като на малки индивиди. Аз, ако до вчера съм се консултирал с адвокат за дадено нещо или с ще- там данъчен експерт или с някой си, сега мога да използвам всички тия нови инструменти, да се посъветвам, да ми даде експертно мнение, прочетено от световния интернет и то мнение, че е много по-меродавно, много да. по, по-правдиво, защото не е мнението на един човечец, който е с много по-ограничена камбанария. AI, образно казано, чете целият интернет и алгоритмично пак стига до заключения, как да те посъветва. Даже сигурно си чул как подаваш му тест лабораторен от медицински изследвания А? и само на база на параметри там тата ти казва, така, тук предпоставките за холестерол, за диабет, за така са такива. Почва заключение да прави. Много точни, по-точни от докторите. Да, Или навлиза в хирургията, между другото, вече много добре и те сега го тестват, дават на AI да реши каква трябва да е операцията, дават и на екип от лекари, които са големи специалисти и почва да съвпада с огромен процент това, което той предлага и което хирурзите предлагат. Тоест вече доста прецизни решения взима. а, аз ще добавя следното нещо. Защо да не се страхуваме от това нещо? Защото то наистина ще обезличи доста работни места. Представи си шофьор на такси дори. В Щатите вече легално Вече го има там. Там в Сан-Франциско, Уеймо. Уеймо са навсякъде, без на шофьори. Google. Да, Да. на Google, на Google. И представяш си на къде отиват нещата? За какво, като премахнеш човешки елемент, стойността на услугата е само индустриалния продукт, иновацията, софтуера. Човека няма да ти натежава. С това, че има всякакви рискове свързани с него. Здравни, всякакви такива. Тоест, цената на услугите в един такъв свят ще намаля. Защото, образно казано, по-малко хора ще са свързани с това да го изпълняват, а те са скъп ресурс. При един такъв свят на AI всичко поевтинява. От всичко имаме по повече. Но само от биткоин не може да имаме повече. За това се замисли. Не може да напечатаме повече биткоини. И това е гарантирано, вписано в софтуера, както и да света да се променя към по-добро, повече роботизация, повече производство, мерната единица за тези услуги не може да бъде размита. Не може да създадем повече от нея. Така че като имаме повече блага от нещо си, измерено с фиксирани активи, като биткоин, тези блага ще поевтиняват. Твоята цел в следващите години, най-голяма цел, е да притежаваш някакви биткоини, част от тях, за да можеш да се възползваш от тази технологична дефлация, която идва в света. Всичко да поевтинява, но то ще е измерено през актив, който никой не може да инфлира. Понеже очаквам държавите да засилят печатниците, за да не позволят на самите цени да намалят. В номинална стойност. Ще кажат, да, таксито си седи на 2 лева на километър. Ама той има 30 пъти повече таксита. Как така цената седи пак на 2 лева? То ще е лъжовно, защото ще има много повече пари. Да. По този начин те ще дистрибутират парите сред повече хора, може би за да им помогнат да се справят с това, че ще загубят работните места, ще имат базов доход. Но това, с което реално ще повтиняват всичките блага, ще бъде измерено през биткоин. Те докато печатат пари, да ни подлъгват, че ни спасяват от това, че губим работни места, буквално да не се отдавим, ето и повече пари. Но те ги създават, защото няма проблем. Само биткоина ще поскъпва, за да отразява това море от нови пари. И като се позиционирам там, аз наистина се възползвам от всички тези световни иновации да са по-достъпни за мен. Да, и тук, ако минем на ниво България, което сега всички се вълнуват еврото, влизането на еврото,
М, По много, принцип, да. това влизане на еврото, ти как го виждаш? Добре ли е, не ли е добре по принцип? И свързано с биткоин пак в момента еврото и биткоина. А, Аз Какво ти кажеш България на българите? много, много ми е дребно. Дребна поста ми е просто да мисля България. Нали, биткоин е световен феномен, световна промяна, глобално нещо. Като се закачиш Да. за него, ти се закачваш за света, на къде се движи. Това Въпросът е, че много българи имат кеш. Аз това искам да кажа, че много българи имат кеш, който се да, чудят какво да го направят, като идва еврото, защото ако ти имаш много кеш, не можеш да го обърнеш в евро, така в банката да отидеш и да кажеш, имам тук 10 милиона и дай да ги обърна в евро, в защото момента трябва. Мгм, ще минат през системата. мгм, мгм. А, Въпросът е, сега на българите струва ли си, при това минаване в евро, ние ще загубим ли реално, ще получим ли щета, според тебе? Не говоря за биткоин, говоря по принцип. Примерно, ако човек... Стратегически, Да, стратегически за България е важно да бъде в този отбор, нали? За да се свържем с по-богатото семейство. Че все още има риск нашите собствени политици да ни ограбят, да ни деструкнат, което се е случвало. Предпочитам да аутсорснем технологията на парите ни към по-отговорни етноси. Германия или общото европейско семейство. Понеже ние самосиндикално не може да бутнем еврото, но може да бутнем лева. А поне си познавам катилото на политиците ни и като прокси на нас като етнос, какви решения взимаме. Шанса да направим беля ние и да се прецакаме е по-голям, ако останем в лева. Така че, отивайки на там, част от хора би трябвало да е по-добре за нас. Особено за малкият човек да е малко по-защитен от своеволята на политиците ни. Че няма утре да решат да бутнат валутния борт и да го направят от 2 на 4 лева за евро, но и всички тия спестявания да се обесценят. Това се е случило в Аржентина, в Гърция, по друг начин. А, мисля, че нали, това и така поскъпват имотите в България. По начин, който изглежда малумен. да, Хората свикат какво да ги правя, по-добре някакви активи да имам. То населението, не знам дали ушки им се води намалящо. Нивото на икономиката ни не е много цветущо. М, Аз поне от моя гледна точка няма добри предпоставки за да растат имотите ни. Висока смъртност или нали, лошо здравеопазване. Живеем с 9 години по-малко от испанците. Средно 74, те живеят 83 или нещо подобно. Нали? Имотите имат смисъл, ако живеем добре, дългосрочно, растяща, процъфтяваща икономика и така нататък. Това не го виждам. Защо ще растат тия имоти? Малко е набалонизиране от страха от преминаване от лева към евро. И многото, вероятно, сиви пари, които не искат да влезат в банковата система и са готови да платят премиум за имот, защото там мога да платиш кеш, нали? Някакъв процент, отколкото да се официализират, да светнат лампички на някакви данъчни и така нататък. Та, нали, ние в момента страдаме от предизвестието на това, че може да дойде еврото на капитала, че се опита да се превърне от лева в нещо, бетон. да, Само и само да не е в лева, защото когато обърнем в евро, те ще ни дадат срок, в който, образно казано, трябва да преобърнем левовете си. Иначе ще ги загубиш. Както да, беше в Индия 2017 година, в една неделна сутрин им казаха, от днеска за утре решаваме, че еди коя си банкнота е нелегална, хилядата банкнота, която беше равна на 10 долара, не се лъжа, и имате период от 2 месеца да не загубите тази банкнота като стойност, да ви дадем новата, иначе изгарят. Реална форма на конфискация, принуждавайки хората да официализират какви пари са скатали. Някъде са скътали, защото там е много черна економика. Обаче, ако имаш биткоини, нали, дори злато да имаш, пак могат да спрат. С биткоини не могат да спрат много лесно. Могат, но е трудно. Затова ти казвам, по много начини виждам а, в биткоин се вливат всякакви страхове.
които ще помагат на неговата цена да расте в следващите десетилетия. Защото някой ще озрее, след 3 години го ограбят, вземат му имота с някаква схема, нещо, нотариус е корумпиран. Викаме, как така? Цял живот спестях, спестях и някакъв корумпиран нотариус спомогна на брат ми да ми открадне имота. И ще каже, така ли, аз тази игра няма да играя повече. Ще се застраховам по нов начин. И това се случва всеки ден по целия свят на някого по някакъв начин. Бива, нали, ощетен. Докато с биткоини, докато се научи как да си пазиш паролите нали, защото там има други рискове, но просто трябва да знаеш как да си, що годе грамотен. Мисля, че риск е най-малък. Прямо всичко останало. Риск е да пропадне интернета, да открият криптографски как да го прецакат. Аз не го виждам този риск. Не виждам как ще спре интернета скоро. Ако не те притеснява, че интернета няма да спре, приеми, че биткоина няма да спре. Няма, Остава с нас forever. няма как да спре интернета, защото ако спре интернета, приключва. Всичко. Да, цялата ни икономика е базирана на толкова дигитални неща, че... Да, и тук сега остава отново постоянно, аз като говоря с хора за биткоините, те казват, да бе, ма ние ги изпуснахме, защото те станаха много и въпреки, че аз се опитвам да им обясня, че могат да вземат и стотинки, буквално, сатошита, те пак се насочват към другите валути много хора и си казват, да, не, ма тук има шанс в тази, в Кази... тази. Не, Да, не, не. в казиното, там очевидно, че ще се случат движения, със сигурност, обаче те не са. Ти какво мислиш там? Прогнозируемо ли са или Не, е малко работата не, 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 не. Значи, късмет? ако си нормален плебей, като мен и тебе, Да. искаш да спиш спокойно. Само биткоин. Да. Всичко друго е по-централизирано. Има човек, който седи зад него, за който се знае, може да бъде притиснат. Както виждаш, Етериума се движи само надолу от 2 години и половина. Мгм. Погледни му цената, е измерена в биткоини. Мгм. Така трябва да се мери, не в долари, защото те доларите се обесценяват. Ако нещо струва 1000 долара и сега струва 1100, ама инфлацията била 20%, ти си загубил. Д- Паричната ни система не е добър начин да измерваме взаимоотношенията си, защото е фалшива, лесно подлежи на инфлация. Само биткоин е по-истинско, понеже наистина е ограничено и това може да бъде проверено във всеки един момент, нали, по всякакъв начин. И когато измерваш с биткоини нещо, във времето обикновено поевтинява, измерено като сатошита. И повечето валути, които са различни от биткоин, измерени в биткоин, се обесценяват. Те могат да ти подложат, купи Solana за 100 долара, станава 200 долара. Двойно. Същевременно самия биткоин поскъпнал тройно. Пропуснал си полза. Да, направил си пари, но си пропуснал полза от по-голямото нещо, което изяжда всичко останало. Биткоин процент от цялата мрежа пъпли само нагоре. В момента, ако не се лъжа, 65%, може и по-малко. Преди 2 години косур беше 40% от целия криптопазар. Лека по лека хората стигат до заключението, че всичко друго е токсично, казино, не знаеш кога ще му дръпна чалтера. Да. Само биткоин е най-децентрализиран, Да. технологично защитен от всякакви рискове и там може да спи спокойно. Другите неща играеш си с огъня. Няма смисъл, защото не си толкова информиран. Нали? Добре, ние обичаме да завършваме с някаква прогноза, все пак така теоретично. Разбира се, не знаем, никой не знае, но ти обичаш да правиш такива, за да може на края на годината да видим какво ще се случи. Ти как го Какво виждаш? била предния път? Да. Правил ли си Обаче аз не съм, лекция, какво сме в говорили? момента не съм се подготвил да видя как беше миналата прогноза и докъде А, стигна. Но мисля, че доста се приближи до това, което каза. А, Сега сме 77 хиляди така, долара. долара. Към дата, коя дата сме? 8 април. 8 април. Моето усещане, нали, това е много сложно, но усещането ми е, че тази година а, трябва да подминем предишния връх от 109. Да. Колкото повече катаклизъм, Тръмп и защо света отново се движи към някакви такива кулминация на проблеми,
толкова образно казваме по-добре за биткоин. Биткоина даже ще се справи по-добре по време на Blood on the Street, Ага. кръв по улиците. Не, 150 че ще го стигне ли? пожелаваме, но той просто ще е убежище, в което можеш да се дистанцираш от рисковете, които предстоят на променящия се свят, защото следващите години Америка ще си търси новото господство, Китай ще се дърпа много сериозно. Европа не знам къде е в тази игра. Европа, според мен, ще бъдем Късата пуш... клечка. Ние ще бъдем пушечно месо. Изтеглихме късата клечка. Еми, да, просто Америка, тя си гледа интереса и подпалва конфликти, пък ако оцелееш. И Германия страда в момента заради това. Индустрия и какво ли не. 150 хиляди ще го стигнем ли този път? Тази година ли? Да, или ще го задминем според тебе? 150 хиляди е добре, като имаме колко? Печатницата, ако тръгне лятото, нали всичко Да. зависи от това кога ще пуснат печатниците. Да, зависи кога ще пуснат печатницата. Аз ти казвам, в момента сме на тепих, всеки извадил нож, извадил фехтовката и се опитва да се наръгаме едни и други. Да. Някой ще успее първи. Аз знам, че американците като по-нагли, по-безсърдечни, ако щеш, като етнос, то не е етнос, като корпорация, експеримент социален, в който всеки е свързан с общ си интерес да успява Да. за сметка на останалите. Ще се умеят по-силно да промъщат останалите. А те като криптовестоносци е добре за крипто. Но лошо вероятно за Европа, лошо за тези, които не са Да. от тяхната страна. Но ако пък ти си криптобазиран, дори и базирайки си в Европа, ти ще бъдеш защитен икономически. Тоест, може, ако пуснат печатницата, да ударим 150 хиляди. Те ще я пуснат. Не мога да ти кажа кога, нали? Тази година трябва да рефинансират 7 или 8 трилиона долара. Значи ще има печатане. Те имат 36-7 трилиона долара, които са надвзели, надхарчили, за който плащат лихва. Тези 7-8 трилиона трябва да рефинансират на сегашната лихва от 4%. Ще им струва не знам какви милиарди годишно. Те се борят лихвите да паднат. Това означава да опитат да подплашат стоковите борси. Така да паднат, че капитал да отиде към облигации. Облигации. Има един такъв много сложен процес. Но според мен не могат да рефинансират без печатницата. Няма кой да изкупи толкова облигации на ново. Само федералните могат да кажат, окей, за да намалим лихвите, да не е болезнено това за бюджета, ние ще скупуваме направо с нови пари. Това се нарича debt, debt monetization. Да монетизираш собствения си дълг. Абе, издавам облигации, ама аз самия държа и валутата и печатам повече от нея. Разбираш ли? Това е булшит. Така се стига до хиперинфлация. И тогава биткоин ще се изстреля най-много. Първи ще се изстреля. След това ще се изстреля вероятно златото и акциите. Акциите и имотите с най-малка скорост. Имотите не са добър механизъм, когато света се движи към неясно каква кулминация. Нали, ако има погром, за какво ти е имот? Бягаш от него. Реално да. А те, всъщност, биткоините така не са вързани по някакъв начин към акциите и пазарите. Ако там има движение, биткоините има движение. Да, да. Има такава корелация, но смятам, че трябва е, ще се отскубне. Ага. И мисля, че се случва това напоследък. Акциите пропадат и там мащабите са огромни, нали? Биткоин не мърдаше. Мгм. По принцип, има такава корелация на моменти, защото той е най-ликвидният ресурс, с който разполагаш. По-ликвиден от кеш дори. Да. Кеша не можеш да го движиш бързо. Но биткоин може да продадеш веднага и да се разплатиш. И сега представи си, ако аз имам облигации за 100 милиона, но съм взел заеми да ги купа тия 100 милиона. Когато взимаш заеми, ти винаги ги обезпечаваш с други активи на стойност 110 милиона. Ти трябва да ги овър обезпечиш. Да. Но ако обезпечението също е намалило, този, който кредитира, ти казва, дай още обезпечение. Иначе аз ще почна да ти разпродавам активите, за да си покрия риска от това, че ти може да не ми върнеш парите. Това се нарича margin call. И когато имаш големи позиции,
ти разпродаваш всичко, което ти е по-малко, за да си покриеш под риска от това да сгубиш по-големите си позиции. Биткоин все още е по-малката позиция за повечето играчи. Мгм. Така че те са готови да продават биткоините си, защото е по-бързо и моментално и е денонощно. Не можеш да продадеш акции в извънработно време, но биткоин можеш. Да. Така че той просто служи като най-съвършената форма на кеш в света. За бързо покриване на марджин колове. Да. Затова и така бързо реагира биткоин дори в уикенди. Нагоре-надолу. Това говори за точно такива играчи имат експозиция, ги грози, нали, да бъдат разпродадени и те казват: веднага ми трябва бързо кеш. По-бърз кеш от биткоин не съществува. Да. Но да кажем на нашите слушатели, че твоята стратегия, която трябва да следваме, и тя не е само твоя, и на Майкъл, и на другите, които дават акъл, е да купим, И държим. когато можем да държим дълго. Точно така, да, да. Не трябва да се подаваш на Купуваме и държим. А иначе, ако чакаш, пазарни емоции в краткосрочен период. че не е тая работа за краткосрочна игра. Не, не, не. А, Тогава те изяждат акулите. да, Купуваш, а и влизаш с убеждението, че това е нещо, което ще съхрани стойността най-добре в един период от поне една година. 2 години. минимума е една година, а хубаво е да мислиш в посока 3, 5, 10 години. Това да ти е най-добрият спестовен, Да, най-доброто спестовно средство. да. С Ето, изтоварващи това е нарастващ. стратегия. Това е добра стратегия за простосмъртните и за тия, които не четат по цял ден, не следват компютрите и подкастове и не приемат нещата. Гледай какво правят хората с големите капитали. BlackRock, Да, Лари Финк. да, Нали, всеки си намира комир, то не е комир, намира си човек, на който да се опове, да, като по-авторитетен в даден сектор. Ако трябва с нещо за зъби, аз към тебе се обръщам. да, да, Никой друг не познавам в да, моя кръг с такъв авторитет за зъби. да, Същото, нали, някой друг за финанси, трети за земеделие. да. Сега като Хора, които Майкъл като си е купил там милиони, не знам вече колко му станаха неговите милиони. 530-40 хиляди биткоина. Да, което измерено в пари е милиарди някакви. Много милиарди, да. 20 милиарда. Да, значи, щом той е заложил толкова жетони, би трябвало да има акъл и да изследваме него, не да си правим ние някакви експерименти. Мисля, че той каза, че JP Morgan или кой, и те също имат доста биткоини са взели, тия институции. Всички големи имат, но те не си разкриват картите, за да не подплашат плебеите, да кажат: леле, какво стана, когато всичките мои авторитети купуват. Те ти казват едно, за да те подлъжат, Да, че не купуват, че не еди какво си. Гледай какво правят. да, Суверенни държави и суверенни фондове, като норвежкия, катарския, да, всякакви такива, купуват биткоини. да, Това са хора с толкова повече информация от тебе. Ежедневно разполагат с да. целия свят, на къде духа вятъра. И И всеки консултанти. трябва да има крипто експозиция. Да, Всеки. да, А ако имаш 1% крипто експозиция и биткоин поскъпне 100 пъти, нали, той ще стане, образно казано, 99% от твоите активи. да, Точно това прави крипто. Той изяжда от всички останали активи. да. Бавно, бавно, като пак мен изяжда. Първо спестяване на такива вкъщи, после имотите, после пак ме наминава и обира наред. Да. Ами, както се казва, който има уши да слуша и да се слуша в съветите, и както казваш, че решението е често пъти пред очите ти, просто трябва да се протегнеш и да го вземеш. И си запазваме себе тогава правото, особено като включат печатницата и Да, усетиме, че нещата се случват с други обороти, да направим пак една среща Айде. и да наблюдаваме така във времето, така не че създаваме някакво наследство, което един ден нашите деца Дигитално. Да, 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 да. могат да пуснат и да гледат и да кажат: бе, гледай, какви са ги говорили тия преди 10 години нашите родители, тук и нашите предци. Така че има смисъл, а пък в крайна сметка всеки, който успее да чуе и се задвижи, и пък изпечели, надяваме се да сме допринесли за благоденствието А най-вече аз съм щастлив на такива обикновени хора, включително пак аз се шегувам бабите и дядовците, но буквално, да, това имам предвид,
защото те са заделили някакви пари, спестили са, М. може там за внуците искат нещо да оставят някакво наследство. Така че се радвам на всички тия хора, които са успяли да превърнат малките си капитали в някаква сума и вярвам, че е полезно това за всички и ти благодаря за отделеното време. И аз затова го правим. Да сме си полезни ние, малките хора, едни на други. Те големите се оправят, нали? Да се подбуждаме, че се иска много, много, много търка, много удари по главата, докато ти просветне. Да Да. чуеш мнение по различен начин, защо това е толкова различно и толкова кардинално важно за на там, на където отиваме като човечество. Да. Някой път наистина се налага да го чуеш много пъти, преди да дойде аха момента. Абе, знаеш, аз тук вече е време да направя нещо. И аз съм го изпитал по тия предавания, които правим, че много често хората звънят М? и не реагират първи път, не реагират втори път и в един момент казват, аха, знаеш ли, че аз Светна ми кружката. тук Да, да. се чудех имот ли да купувам, кюлчета злато ли да взимам, а пък сега вече ми хумна, че тази работа не е лоша, всъщност, където я говорите. Мгм, така е. Така че наистина е полезно. Благодаря ти, И пожелавам аз ти благодаря. прекрасни пътешествия по света и се засечем на някои от пътешествията, къде сме ги планирали по Добре. света, да продължиме темата. Така да бъде.